И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Никзак и тук ще играем Майнкрафт. Да. Ето. Тук с много голямо са бъг. Но само да ви кажа, че има много неща. И да. Що вратата ми щупана, защо? Да, тук. Ендермен, браво. Аз смятам да купя, Само сложим вратички тук. Така. Дето е тъпанар, бе? Не да му е по-подкада мен. Съжалявам, псуване. И следващия епизод ще снимавам с Godflower. Или както си променил името. Тинистъс. И да. Така. Трябва да се взема един между, защото вие за малко айрон голем. Това е прекалено здрав. А след че са на гнездо тук. Тук смятах да направя. Да, както виждате, те пускат свещенца и това. И айрон. Тук смятам да им правя по едно басейнчо. Последният човек, не знам. Не. Ето спая къде е бата. Папутката. Съжалявам. И да. Напишете долу в коментарите дали къщата ви харесва. И да продължаваме да играем. Много хора ми казваха да снимам на Survival в Facebook, страницата ми. Но сега аз снимам. Много хора ми продължиха. И да се далябеме за работа. Да убиваме ще бъде пая хора. Чакайте. Да се взема. Вижте тук. Можете да пите на Creative Potion. Тук Iron. И Snow ще ми трябва. Тук Snow. Така. Не, така няма да се. Не така. Та шуба. Та да. И до скоро.